Здрасти! Не знам как се започва такава история, затова ще я започна директно, защото вярвам, че повече хора трябва да знаят какво се случва. От 3 години с един приятел ходим в един и същи фитнес. Не от големите вериги, даже мисля, че е семейен бизнес. Ходим 3 пъти седмично, без да се вманячаваме. Искаме просто да тренираме, да поддържаме форма и да изразходваме излишната енергия. До тук нищо странно. Много хора го правят. И аз така си мислих до момента, в който обаче не усетих рязка промяна в поведението на моя приятел. Изведнъж започна да тренира много по-упорито, да вдига рязко тежестите на лежанка, да пие добавки, дори сигурно ходеше на 2 тренировки седмично допълнително. В началото си помислих, че просто се амбицирал повече, иска по-бързи резултати. Не повдигнах темата, защото не съм такъв човек. А може би трябваше. Така де, мина се месец и нещо, той започна да страни от мен, сменяше си часовете на тренировките, а в квартала го засичах в непознати за мен компании. В социалните пускаше странни статуси. Даже веднъж качи цял албум, където той и новите му приятели разглеждат уж запечатано бомбоубежище. Това, което ми направи впечатление, беше обаче, че коментира една от снимките и написа: "Истината се ражда тук. Ще ви научим." Притесних се за него, защото това поведение беше изключително нетипично. Реших да разгледам профилите на новодобавените от него приятели. Всички имаха горе-долу сходен профил, изглеждаха почти идентично, харесваха едни и същи страници, бяха членове на едни и същи групи. Една група обаче ми направи впечатление. Да ги научим на истината. Няколко пъти се опитах да повдигна темата, но той категорично отказа да разговаряме и даже ми каза, че никога през живота си не се е чувствал толкова добре и съм го бил оставил на мира с моите постоянни въпроси. Да, обаче аз не се отказах. Ако си истински приятел на някого, не се отказваш от него просто е така. Писах му в чата да го питам за групата. Отне му известно време да ми отговори, но в крайна сметка ми каза да сме се били видяли на следващия ден във фитнеса в 8 вечерта и там щял да ми обясни всичко. Когато отидох във фитнеса обаче, той вече беше там и тренираше с непознати за мен момчета. Всичките облечени по сходен начин с еднакви къси прически. Той ме представи, каза, че сме приятели от много години и че е знаел, че мога да пазя тайна. После ми каза, че членува в една група, която се казва "Истината за България", която си е поставила за цел да прочисти България от ненужните елементи. Изключително изненадан аз го попитах кои са тези ненужни елементи. А той ми отговори директно: "Ако не е бял, хетеро или ни се противопоставя, няма място в нашата родина." Тогава аз го попитах: "Кой ти дава право да определяш кой за къде е и какъв трябва да е?" И добре, че беше приятеля ми да успокои неговите приятели, защото може би щях да бъда първия, който да опита от гнева им. Не вярвах на ушите си. Той обаче продължи да ми разказва как първоначално и той слушал и не вярвал, но хората му показали страници, изпратили му линкове към статии и го поканали да членува в групи, където просветените излагали още и още факти в подкрепа на тезата си. Даже ми каза, че планират наказателни акции по прочистването срещу роми, бежанци и геове в нашия град и разбира се, че ако аз съм истински българин, веднага ще се присъединя. Знаех, че ако аз продължа да разговарям с него по темата в този момент и се опитам да го убедя, че на него се случва това, което той вярва, че се случва на другите хора, най-вероятно ще му отрежа от живота си. Много мислих какво да направя. Той беше потънал жестоко, а аз нямах как сам да му помогна да излезе от тази ситуация. А не исках той или някой друг невинен да пострада, облагодетелствайки някаква група хора с неясни цели. На следващия ден разбрах, че моят приятел е пребил едно момче на улицата, само защото му се сторило, че може да е гей. Момчето пострада изключително тежко. Това, което се оказа обаче е, че това момче е брат на един от новите приятели от фитнеса. От тук нещата искрено загробяха за моя приятел.
Лежа една седмица в ареста. Новите му приятели рязко се разграничиха от него и го изключиха почти веднага от всичко общо. В дома си постоянно се караше с родителите си и спря да ходи на училище, защото всички знаеха какво е направил. Чувстваше се изолиран, пренебрегнат, разбираемо. Аз обаче не се отказах. Бях единствения му близък приятел в този труден момент, който продължи да го подкрепя. Заедно с училищния психолог организирахме среща с друго момче, което наскоро е минало през подобна ситуация и е успяло да се измъкне. Момчето разказа, че е било част от футболна агитка и е осъден за побой над бежанци. Отнело му известно време да се върне към предишния си живот и да намери ново обкръжение, а преди това имал хубав и подреден живот, който сега му липсва. Моят приятел започна постепенно да вижда колко е изкривена каузата на вече бившите му приятели и как лесно го изоставиха, когато стана напечено. Той осъзна, че едно недообмислено действие може да остави траен отпечатък върху живота ти, а и не само върху твоя. И тук ще спра. Няма да ти давам поучителни уроци. Ти сам ще прецениш. Само ще ти кажа, че винаги има друг начин. Важното е да мислиш критично и да не позволяваш на един или друг човек да ти влияе или да те манипулира. И винаги знай, че има кой да ти помогне. А и все пак е по-добре да не се налага да се стига до крайности.